Здравейте! Днес ще се подложа на процедура за премахване на фиброми. Премахват се с лазер. Снимам ви едно кратко клипче преди да отида при дерматолога и след това ще ви снимам, за да видите как изглежда областта след третиране с лазер и да ви споделя какви са насоките, които ми е дал дерматолога за третиране на мястото след процедурата. Фибромите са доброкачествени образования, които най-често се появяват в зоната на шията, подмишниците и слабините. Спирам на бързичко да ви разкажа. Сега излизам от клиниката. Намазаха ме с лидокаин крем, с който постоях доста време преди да ме приемат. Слагат и очила специални предпазни от лазера. Аз имах доста фиброми, махнахме по-големите, не усетих нищо, мирише на пърлено прасе, но така е, като си хапвам повече. На места ми прокърви, затова ми сложих лепенки. На други места въобще дори едва забележими съди имам, защото повечето фиброми бяха с крачета. Т.е. може да се отдели самата пъпчица, така да я наречем, от кожата и само закачалката се маха. По-късно отново ще се включа, за да кажа дали има промени и трябва да мажа с едно кремче, докато падне коричката, около седмица. Така че, да, очаквайте апдейти.